И здравейте, хора! Аз съм Фреди Фен и днес ще отворим един майлстон пак в Footwatch. Първоначално искам да ви кажа честит 24 май, честит празник. Сега да се върнем към Footwatch. Това днес, което ще правим, е, че ще отворим един майлстон пак, който съдържа гарантиран 99 играч. Така, отиваме в моя профил, който е няколко силни знаци. И един майлстон пак. Преди това лека да видя дали анимейшъна ми е он, да съм сигурен. Ще има, ще да видим дали ще е силует, 100% ще е силует, защото ето така изглежда един майлстон играч, 99. Така. Значи, аз се моля за 99 Яшин, най-добрия вратар в руски легенда. 3, 2, 1. Отваряме го. Силует. Нидерландия. Хейзър. Не го познавам, ама освен това има и още някои, които не са толкова зле. Ой, метод. Супер. И 90 Агуеро. Всичко в куба. Елем. Лефт мидфилдър. KSI. Като ютубър KSI. И, добре. Това бе за един майлстон пак. Надявам се да ви е харесало. А, вижте, Дебор и Кейзър са на национал. Ами, добре. Това беше от мен. И... Чао.